творення на Андрея Андрея. Човекът търси добрина. По камените писмена дошли до нас от вековете, прочитам между ведовете. Човекът търси топлина. Вървел дълго той, пророк, наредник блед между светците, умирал като сквернител или възкръсвал като Бог. И днес, достигнал твоя праг, той шепна тихо твоето име. Човек те вика, отвори му, тежи на плещите му сняг. Познайте своите имена. Той, вестоносецът, пробягал хилядолетия, сега стоиш честита вест на прага и чака твоята ръка. Човекът търси топлината.